Здравейте на всички хора с Fox 137. И днес ще играем да Шперес. Май беше CTM-а. Чупи ли сте ми вратата? Не. Някой разбира ли защо зомбито ще седи без да ме нападне? Яш ме. О! Като стигне до тук и край. Все едно е направил някаква преграда. О. О, не. Влизам. Олеле. Това направих. Олеле. Къде го щупа? Не. Къш. Пайте се взаимно. О, не, малко не. Ох, колко удари. И такъв пак ли са сложили? Моля. Защо? Каква е тази невидима преграда? Това е готино. Малко. Ох. О, скелет. Не. О, не. Ух! Чакайте, аз на какво игра? Това е последната вълна и не очаквах да е толкова трудна. И не разбирам защо е толкова трудна. Измислил съм си един план, обаче не знам дали той ще сработи. Дали мапмейкър ми е помогнал или не ми е помогнал. Ня. Омага малкото. Баси скелета. Вижте го колко е слаб. И ти се махай. Влизам пак. Не. Обаче това не е честно. Не са ми оставили торчове. Няма кол. И откъде очакват да щупа всички спаунери? Това да не ви е 1,7, бе. Блъскат ме по вратата. Бе, щупете я, тия не ми е нужна, ма. Чакайте. Бият се. Ще хапне малко. Аз ще ви скипна в камера, когато се режена. Една от зомбитата се съживи. Това беше на един хит. Там биете ли са? Амено. Олеле, мале. Добре. Това не беше умна идея. Това не е добре. Трепете го, бе. Не. Ей, сега идвам. Чакайте. Ей, сега идвам. Съжалявам, това внезапно спиране трябваше да свърши нещо. Ми окрутиха се за малко. И успях да си ги взема и избягах веднага. И чаках да се реджена и започнах да снимам. Тръгваме с кирката. Има. Бързо да направя един от плановете. Не! Пречиш ми! Малко. За теб ще си изхъба златния меч.
Къш. Шопа. Не ме безпокой. Ох, колко бързо ми пада храната. Ще ядем стекове като мъже. Чувам скелети, паяци, даже май... Как ми дойде? Ти си Херобрайн, как можеш да минеш през това? Явно не е Херобрайн. Олеле! Спрях зомбитата, но не спрях скелетите. Или пък паяците. А тия малките паяци са ужасни. Стоп. Чао? Не. Оле, тронах се. Какво трябва да чува скелетите? Добре. Не. Мразя тази игра. Хора, тук съм. Бързо укротиха се. Да, може би всеки път като умра се успокояват и се махат. Сигурно, защото не съм близо до тях, не знам. О, паяче. Личице, такова не. Тепнете ща. Могат. Чекайте после отгоре, какво е? Олеле. Мраз го този звук. Не. Стига сте ме удрали. Като ви дам меча... Олеле. Не. Сега ще видите. Ще ви покажа нещо, което изобщо не е добре. Малко нямам честплей. Много забавно. Да, спрях ги, за да ви покажа това. Преди да ги изпра бях някъде тук. Веднага се спалнаха. Не! Мога ми щупите още нещо. Айде де! Толкова са отвратителни. В сейф зоната ще да е тук. Сега ви видим. С златния меч ще хода. Каквото вида. О, е! Сериозно. Не! Къш! Малеко, това сега ме убие. Да скоро. Ох, трябваше да направя както си мислех и да играя с Доктор Динамикс. Тази карта беше малка. Има само 4 нива. Което не ми харесва. Чакайте, аз... Защо им трябва? Добре. О, прекалено е бавно. Защото не е задвижил жълтите, естествено. Оф, да. Натровима. Ето защо отгоре имало дупка. И пая жени. Що за безопасност трябваше да бъде тази паяжина? И сега как подявлите да си вземе нещата? Тая игра не ме харесва. Това ми е бронята. Явно такава броня. Омага! Едно малко експириенс ми даде до 3 левел. Опа, не. Отиваме в монумента, оставяме ги и се сбогуваме с тази поредица. Да, знам, беше много малка. Сложили сме червената и зелената.
са ни лилавата и жълтата. И първата е йело, тази, която е наклона в ръка. Втората, която ще сложим е лилав. Моля! Чакайте, това какво е? Ох! Лак! Congratulations! Twitter, дърбъра.